В момента, в който нещо съществува, то тръгва към разпад. Какво означава нещо да съществува? Ние да го възприемаме със сетивата си. Щом го възприемаме, то вече започва да се разпада. Всяко нещо, което се родило, отива към своя край. Единственото нетленно нещо, което е постоянно и непроменливо, това е истинската природа на нашия ум. Ето за това ние живеем в свят на страдания. Ние живеем в свят, в който проблемите са естествената ни среда. Но това не означава, че те трябва да ни носят страдания и ние да ги възприемаме като нещо, което да ни депресира и да ни създава травми. Ако знаем какво да правим с тези проблеми. Тече ти чешмата в кухнята и ти капе. Имаме теч, който ние преживяваме. Да ни изтича здравето, да ни изтичат парите в живота, да ни изтича радостта и любовта в живота. Ако ние останем само на това първо конвенционално ниво, този теч ще продължи в живота ни. И това е проблема на проблемите. Следващото ниво е кармичното ниво. Кармичният мениджмънт е осъзнато да наблюдаваме нашите мисли, думи и действия и да подбираме чисто осъзнато унези, които ще ни създадат добра карма. Но можем да отидем отвъд кармата, да отидем в пустотата, там където е чистия потенциал и да осъзнаем, че всичко това, което регистрираме в настоящия момент в сетивата си, нашия ум да започне да го сглобява по различен начин и да го вижда по различен начин. Проблемът е като един влак. И от мъглата те връхлита влака. Връхлита те проблема. Сетивата ти регистрират проблема тогава, когато той те е връхлетял. Да бръкнем дълбоко и да отидем отвън. Там, където нещата се зараждат и ги сглобяваме, за да изглеждат като проблем. На страданието има край. И тук е интересно. Къде е края? Обръщаме поглед в обратна посока и поглеждаме там е. Говорим за другия край на влака. Там, когато той е тръгнал, там е края на проблемите. Не да чакаме края на проблема, когато ще си въздъхнем, ще кажем, леле, реши го. А да погледнем сърцевината на проблема и да стигнем до другия му край. Там, където е причината на причините, съвсем корена, ние отиваме отвъд карма.